присъствието на министъра на образованието Красимир Вълчев и много други официални гости в факултета по дентална медицина на Медицински университет Варна с водосвет бяха открити новите зали за симулационно обучение. Присъстваме на третия голям етап от развитието на факултета по дентална медицина. Първия голям етап беше построяването на самия факултет и на сградата. Втория е изграждането на все още единствения в страната университетски медико-дентален център. И сега третия етап, който е посветен изцяло на образователната инфраструктура, това е симулационният център. Искам да благодаря на професор Иванов и на ръководството на Медицинския университет Варна за енергичната подкрепа през всички тези години и като резултат днес ние разполагаме с една изключително модерна образователна инфраструктура, която е без аналог в страната и в целия регион. Ние сме се доверили на Медицинския университет Варна като държава. Най-напред държавата се е доверила на университета, като акредитирала професионално направление дентална медицина. Университетът много бързо се утвърди като център на обучение по дентална медицина, въпреки че други две висши училища по-отдавна, медицински висши училища по-отдавна бяха стартирали обучението. Днес можем да кажем, че университетът е напълно конкурентен, вашата база е много добра, по-добра вероятно в много отношения. Убеден съм, че не само Варна, България се гордее с Варненският медицински университет и илюстрации и доказателство за постигнатото, освен материалната база, която всеки безусловно сам може да оцени, е броят и на чуждестранните студенти, които ежегодно нарастват всъщност като интерес към университет. Аз като преподавател в факултета по дентална медицина София съм притеснен, обаче и много доволен. Защото това, което виждам, за сега от коридора, а след това ще го видим и като влезем в залите, е нещо много голямо, което ще катализира и другите две висши учебни заведения да следват примера. След прерязването на лентата, гостите бяха поканени да разгледат новите зали и да се запознаят с начина, по който ще се обучават студентите и специализантите в тях. Залите са оборудвани с 50 симулатора, които предлагат изключителни възможности за предклинично обучение в протетичната и в детската дентална медицина, в оперативното заболечение и ендодонтия, парадонтология и денталната имплантология. С откриването на новите зали изцяло се променя философията на обучението по дентална медицина в университета. В залите разполагаме с система за аудиовръзка в реално време между преподавателя и студентите, като тази връзка може да се осъществи както между преподавателя и определен студент, така и между преподавателя и група студенти или всички студенти, които са в съответната зала. Симулационните зали предлагат изключително големи възможности за съвременно обучение на студентите, като това на нас ще ни даде възможност да изнесем обучението на съвсем различно ниво в концептуален план. Моделите, които се използват, също са изключително разнообразни и по този начин ние разполагаме с възможността да въведем симулационно обучение дори и в учебни предмети, в които до този момент това беше невъзможно. Разбира се, симулационното обучение няма да е за сметка на клиничното обучение, напротив, с качествено симулационно обучение ние ще подготвим по-добре студентите за клиничната фаза от тяхното обучение. Над 3 милиона лева са вложени в разширяването на материалната база за симулационно обучение на студентите по дентална медицина в Медицинския университет Варна.